Приятели, здравейте! Част от продуктите, които ще ми трябва за днешната рецепта, вече са пред вас. Това са тиквички, кориза баница и моцарела. Днес ще спретна една много вкусна баница с тиквички. За да видите как ще я приготви, останете с мен до края на видеото. Най-напред ще настържа тиквичките на едрата страна на рендето. Тиквичките са готови, изтиска ги и от водата им. Може да ги изтискате направо с ръцете или пък с марля, кой както предпочита, но е важно да бъдат изтискани от водата. Сега ще ги овкуся с сол. И ще разбъркам. И стъпка по стъпка се приближаваме към оформянето на баницата, която е страшно вкусна. Така, тиквичките вече са овкусени. Ще я да забравя. Може да ги овкусите с копър, ако желаете, но аз лично ще си го спестя. Много не ми е любим, затова предпочитам тиквичките без него. Така, сега оставям тиквичките на страна, защото се заемам със следващата стъпка, а това е да разбъркам яйцата с олио. В купичката имам 4 яйца. Сега ще добавя олио. Солче, разбира се. И ще разбъркам хубаво. Яйчената смес вече е готова. Ето така трябва да изглежда. Още една стъпка е отметната. Да видим до къде сме стигнали. Тиквичките са настъргани на едрата страна на рендето. Овкусени са със сол и са изтискани преди това от водата. В тази купичка има моцарела натрошена, а в тази са яйцата с олиото и тук малко съм сложила сол. Ами мисля, че е време да сглобяваме самата баница. Само за няколко секунди отново се връщам на тиквичките, защото реших, че ще е по-добре да засиля техния аромат. В случая ще им добавя див чесън. Понеже така или иначе копър няма да слагам, така че хубаво е малко да подсилим аромата им. Разбъркам хубаво и преминаваме нататък. Запретнах ръкавите вече, корите са разтлани и съответно зад мен е тавичката, която е намазана с олио на дъното. Така че сега вече ще оформяме самата баница. Най-напред кората се намазва с яйчената смес, за да си спестя двойно мазане. Първо с олио, след това с яйце. Направо разбих яйцата с олиото. И сега хубаво намазвам кората по цялата повърхност. Отгоре поръсвам с моцарела. Разпределете си продуктите така, че да стигнат за всички корички. Върху моцарелата слагам тиквички. Отново ето така, с ръката просто поръсвам. И сега взимам и навивам корите по две. Навивам ги на рулон. Навивам на рулон. Завивам ето така. И слагам в тавичката, която вече, както казах, на дъното е намазана с олио. По същия начин ще направя и останалите корички. Мажа с яйце, отгоре моцарела, върху тях тиквички, навивам и в тавичката.
Куличките вече са навити и са в тавата. Сега с останалата част от яйцата ще ги намажа. Хубаво. Отгоре. За да се получи хубав загар, докато се пекат. И да станат още по-вкусни. Ето така в центъра, понеже са ми малко повече яйцата. В центъра ще изсипя от тях. И тук е готово. Сега слагам тавичката в урната, ще пека на 200 градуса. Баничката вече е готова, изпечена, току-що я извадих. Пекох я за около половин час на 200 градуса. Сега ще я изчакам да изтине и след това ще й се насладим. А вие, ако ви е харесала рецептата, която ви предложихме за днес, не забравяйте да я коментирате, харесвате, споделяте и се абонирате за канала. До нови срещи, приятели!